Здравейте, добре дошли отново в канала на Техномания. В предишно видео разгледахме изгорялото захранване, изгорели SMD компоненти, изгорял NMOSFET, силовия транзистор. Днес искам да обърнем повече внимание на DAP8A шим контролерът, който управлява това захранване. Така, нека разгледаме заедно и след това ще му подадем симулативно напрежение, да видим точно на пети пин дали подава някаква честота към NMOSFET-а. Можем ли да го направим? Сега ще погледнем по схемата как точно. Така, нека да погледнем сега схемата. Ето тук по схемата се вижда как точно изглежда. С какво е свързан чипа, откъде получава захранване. И ето тук блокова диаграма. Може да разгледаме Adjust. Това, ако го окасиме към масата, забранява скип цикъла. Тоест, от това към ground, скип цикъла. Тоест го ресетваме. Добре. FB. Feedback. И това оставя цикъла, когато FB падне по-малко от pin 1. Pin 1 казахме, че е adjustment. Добре. Нека погледнем напреженията. Така. През фидбек, т.е. тук трябва да има някакъв товар. Дали един резистор ще свърши работа към ground. Примерно 4,7 килоома. Както и дали това към ground ще скипне цикъла. Включително друго какво трябва да видим напрежения. Така, напреженията. Power supply, захранваш волтаж 16 волта на VCC. Тоест, VCC е тук. Трябва да му подадем 16 волта. Voltage in. Да, захранване, освен пин 5 и пин 6 от 3 до 10 волта, добре. Включване. VCC отива нагоре. Тук пък пише минимум 12,2 волта. Типично 12,8. Значи при тези стойности на напрежение имаме и максимална стойност. Добре. Но тук нещо пак не разбрах. Тук са 16. Power supply. И 12. Добре. Просто разглеждаме каквото пише. Минимален операционен волтаж след включване 7,2 волта. Типични и максимални стойности. Ето го този изход от 40 кГц, 60 и 100. Според микро и милиамперите.
Тоест, тук трябва да ни пусне 40, 60 или колко беше херца сигнал към мен MOSFET-а. А в случая, той като окаси този MOSFET, дали не е пуснал по-висок ток тук и да имаме проблем вече с чипа, да е изгорил. Добре, нека видим. Нека замериме тук. Това е ground към някой съседен пин. И казахме този е ground. Така. Не. Нямаме никакво окасяване към другите пинове, към маса. Резистор. 0 резистор. Казахме, че този 8 пин е high voltage. Той отива към 100 микрофарадовия кондензатор. Така, мисля да пуснем симулативно напрежение, за да видим, значи ето през този пин трябва да тръгне честота от 40 кГц, 60 или както преди това видяхме, за да пробваме самия чип дали няма нещо изгоряло от пораженията. Добре, нека замерим какво напрежение идва тук. Десет 79. Казахме по-малко от 12 волта ли беше? Нека малко да увеличиме. 12.2 показва там на уреда. Я да видим тук. Да. 14.57. Добре, нека да включим към осцилоскопа, за да видим дали ще пусне честота на пин номер 5 към изгорелия MOSFET, който е свален. Видяхте от предишното видео, свален и напълно окасил. Така, нека направим замерването и да видим. Казахме пин номер 5. Така, какво се случи? Накрая, понеже бях оставил OBS студиото на пауза и беше тотално забило, изгуби настройките. Всъщност какво показа осцилоскопа? Сега ще ви го напиша тук. Осцилоскопа
и изписа, каза 12 кГц. Сигнал, който не беше постоянен, т.е. имахме едни пикове, т.е. пулсиращи пикове, не чист сигнал, както трябва да е. Сега, моето предположение какво е? Защо се получават тези 12 кГц, след като подавахме такова напрежение? Защо не пусна минимум 40 кГц? Според мен идеята е следната. Чипът може и да работи, дори и през резистор го пусках, само че тук не окасиха just с ground за skip левела. Моето предположение е такова, че чипа пуска съвсем леки импулси към MOSFET-а да проверява, понеже в момента той е без товар, няма на края на веригата, няма никакъв консуматор, който по някакъв начин да е свързан с това. И съвсем такива пуска съвсем единични сигнали, който сигнал не е чист изобщо. Така, значи това беше сигнал от 12 кГц, нямаше такъв сигнал от 40 кГц. Ами това е за сега. Благодаря ви, че останахте да изгледате видеото с канала. Довиждане и до нови срещи. Това е всичко от мен. Чао!